Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в каналът на Блестоав, добре дошли в нашия канал. Включвам се, за да ви разкажа малко повече за новата ни седмична прогноза, която ще видите утре. Новата седмична прогноза, която реших да експериментирам тази седмица, е с цел малко така да раздвижим нещата, понеже усещам, че формата на досегашната седмична прогноза под условия на карантина някакси не е достатъчно ефективен, не ни се случва чак толкова много неща в ежедневието, за да може да разгърнем цялата енергия, която идва към нас или да я усетим, защото дори тя да се случва, ако ти цял ден си на леглото и си фиксиран в книга, филм или просто работиш, няма как да усетиш нещата от живота, които ти се случват. И реших да направя новата ни експериментална прогноза в три видеа. Какво означава това? Утре ще се активират три видеа. Първото видео ще бъде, в което ще подредим енергията на общата енергия за седмицата в любов, личен и личен живот. И след това знак по знак ще подредим енергията за всяка една зодия. Реших да направя послания за зодиите за тази седмица. След това във второто видео, което ще се активира, ще може да видите разгръщането на всички зодии една по една за седмицата от 30 март до 5 април, как се разгръща енергията. Ще ви разкажа какво имаме като послание за всяка една от зодиите. И е много важно да изгледате цялото видео, защото се появиха препратки от една зодия към друга зодия, взаимодействия, които дори аз не очаквах, но се появиха в моята интуиция, съзнание, усещане за енергията за тази седмица. Затова в самите видеа няма да има описание коя зодия на коя минута е, защото реално погледнато през цялото време тече не само отделната енергия, но има и препратки, така че ви препоръчвам да изгледате цялото видео. Също така, много важно, може би ще възникне въпроса, мога ли да си гледам асцендента или само зодията. Гледайте каквото пожелаете. Ако искате, може да видите слънчевия си знак, асцендента и общата енергия и да си изглобите вашето послание. Тук няма правила. Както го усещате, както ви е приятно, така приемете посланието. Ако ви резонира, добре. Ако не ви резонира, вземете само това, което ви резонира. Така че може да си чуете слънчевия знак, асцендента, общата енергия и да сътворите своето послание. За някои от зодиите, въпреки че гледаме любов и личен живот, се появи енергия и в работа и бизнес или в личен живот тип вдъхновение за нови проекти в работата, така че и за това казвам, че се появи. Това са неща, които извън моята идея се появиха и просто ги разказах в видеото. Третото видео, което ще се активира, е видео, в което ще излезнат и ангелски послания за всяка една от зодиите, които допълват цялостната енергия за седмицата, плюс ангелско послание за общата енергия. Много интересно се получи, защото ангелските послания потвърдиха и основните енергии, които разчетохме, особено ярко за някои от зодиите. Така че ви очакват три много интересни и динамични видеа утре. Надявам се, ако ви харесва, да натискате бутонче лайк, да ми оставяте коментари и съответно, за да сте в полза на другарчета със същата зодия, може в коментар да оставяте и на коя минутка сте открили важната информация за вас, което също ще бъде полезно и приятно. Пожелавам ви прекрасни почивни дни, наслаждавайте се на новата ни експериментална седмична прогноза, а за другата седмица каква ще бъде, не знам, може да е стария формат, може да е нещо друго, може да е това, каквото ми дойде като усещане, това ще сътворя за вас. До скоро, мили мои, Блестоав!